За тая ягодка. Ай, на бас. Говори му, че не знае къде е. Кажи му по станцията нещо. Кажи му нещо по станцията да чуе къде е. Добре, дай да тръгваме. Кажи му нещо по станцията да чуе къде е. Тук съм. Просто не искам си чупиш мотора, защото тук не е. Айде, кой ме не говори? Назаре, бе! Дай го там, там! Айде, готов! Ей, хубаво, че този тест бях да я.